Научна фантастика или реалност? Границата е все по-тънка с всеки изминал ден. През 2024 година революционен научен прогрес измества границите на възможното. От медицината до тайните на Вселената, до бързия напредък в изкуствения интелект, тези иновации ще променят нашето бъдеще. Пригответе се да бъдете смаяни, защото бъдещето на науката никога не е било толкова вълнуващо. Представете си свят, в който изкуственият интелект може да диагностицира болести години преди появата на първите симптоми. Благодарение на сложни алгоритми и анализ на огромни количества данни, тази мечта се е превърнала в реалност през 2024 година. Изкуственият интелект вече не е само визия за бъдещето, той е тук и революционизира медицината. Днес изкуственият интелект е ценен инструмент за лекарите. Алгоритмите за дълбоко обучение анализират огромни количества медицински данни, което позволява обработка на информация с невиждана скорост и точност, идентифициране на модели и аномалии, невидими за човешкото око. Тези способности позволяват откриването на ранни предупредителни знаци за заболявания, което води до по-ранни и по-точни диагнози и увеличава вероятността за успешно лечение, особено при тежки заболявания като рак. Изкуственият интелект може да идентифицира тумори в много ранни стадии. Изкуственият интелект се превръща и в изключителен химик, способен да симулира сложни химични реакции и да проектира нови лекарства и лечения с смайваща скорост. В рамките на няколко дни той може да тества хиляди съединения. Този революционен пробив има потенциала да трансформира разработването на лекарства, като съществено съкращава времето и разходите за разработване и предлага нова надежда за по-настоящем нелечими болести. Пациентите могат да очакват по-персонализирани и ефикасни лечения, но с напредъка на изкуствения интелект в медицината не се променят само диагнозите и леченията, но се повдигат и критични етични и практически въпроси. Как да се гарантира поверителността на данните? Кой носи отговорност, когато нещо се обърка? Тези предизвикателства трябва да бъдат решени, за да може изкуственият интелект да достигне пълния си потенциал в медицината. Термоядреният синтез, процесът, който захранва нашето Слънце, е реакция, при която леки атомни ядра се сливат в по-тежко ядро, освобождавайки огромни количества енергия. Десетилетия наред той се смята за свещения граал на чистата енергия, потенциално неизчерпаем източник без недостатъците на изкопаемите горива. През 2024 година сме по-близо от всякога до тази мечта. Благодарение на неуморните усилия на учени от цял свят, учени постигнаха пробив в термоядрения синтез, постижение, което може да се окаже повратна точка за нашето енергийно бъдеще. Те успяха да извлекат повече енергия от реакцията на синтез, отколкото са вложили, за да я стартират. Подвиг, за който някога се е смятало, че е невъзможен. Този забележителен пробив събуди надежда за по-чисто и устойчиво енергийно бъдеще. Такова, в което зависимостта ни от изкопаемите горива може да бъде намалена. За разлика от конвенционалните атомни електроцентрали, термоядрената енергия не произвежда парникови газове или дълготрайни радиоактивни отпадъци, което я прави идеално решение за борба с изменението на климата. Горивото, необходимо за синтез, изотоп на водорода, наречен деутерий, е не само ефикасно, но и изобилно. Деутерият се съдържа в огромни количества в морската вода, което означава, че разполагаме с практически неизчерпаем източник на гориво за синтез. Въпреки това, пред нас все още стоят много технически предизвикателства. Учените все още трябва да преодолеят сложни проблеми, свързани с стабилността и задържането на плазмата. Ако тези пречки могат да бъдат преодолени, термоядрената енергия наистина би могла да революционизира нашия свят, осигурявайки чист, безопасен и почти неограничен източник на енергия за бъдещите поколения. Ами ако можехме да забавим или дори да обърнем процеса на стареене? През 2024 година учените се натъкнаха на откритие, което би могло да промени завинаги начина, по който гледаме на стареенето. Екип от изследователи разработи нова генна терапия, която може да подмлади човешки клетки в лабораторни условия.
Тестовете върху мишки показаха невероятни резултати, демонстрирайки значително подобрение на здравето и продължителността на живота им. Ако тези резултати се потвърдят и при хора, това откритие би могло да има огромно влияние върху нашето общество. Сами ли сме в необятната шир на космоса? Този въпрос е занимавал човечеството векове наред, подхранвайки въображението ни и мечтите ни за откриване на други форми на живот извън нашата синя планета. През 2024 година се доближихме до отговора. Благодарение на неуморните усилия на астрономи и учени от цял свят, бе постигната нова крачка в търсенето на обитаеми светове. Космическият телескоп Джеймс Уеб с най-съвременната си технология и невиждани досега възможности за наблюдение направи забележително откритие. Беше открита екзопланета, намираща се само на стотина светлинни години от Земята, която има удивителни прилики с нашата планета. Тази екзопланета, наречена Кеплер 186f, обикаля около своята звезда в рамките на обитаемата зона, където условията са идеални за съществуването на течна вода на повърхността. Обитаемата зона често се нарича и зоната на Златокоска, защото не е нито прекалено гореща, нито прекалено студена, а температурата е точно подходяща за процъфтяване на живот. Кеплер 186f има атмосфера, богата на кислород и водни пари. Два елемента, необходими за живот, какъвто го познаваме. Наличието на тези елементи предполага, че тази екзопланета може да има условия подобни на земните, което прави възможността за живот още по-интригуваща. Въпреки че все още не можем да кажем със сигурност дали съществува живот на Кеплер 186f, това откритие ни предлага завладяващ поглед към възможността за други обитаеми светове. Бъдещи изследвания и изследователски мисии ще задълбочат познанията ни за тази и други подобни екзопланети. Може би, един ден, доближавайки ни до отговора на вековния въпрос: наистина ли сме сами в Вселената? През 2024 година бе направено забележително географско откритие. Геолози потвърдиха съществуването на отдавна изгубен континент, скрит в дълбините на Тихия океан. Този потопен континент, наречен Зеландия, се простира на изумителните 1,9 милиона квадратни мили. Откриването на Зеландия има значителни последици за разбирането ни за геологията на Земята и историята на живота. Концепцията за телепортация отдавна е в сферата на научната фантастика. През 2024 година учените направиха революционен пробив в областта на квантовата механика, доближавайки телепортацията до реалността. Квантовата телепортация включва моменталното пренасяне на квантовото състояние на една частица върху друга, независимо от разстоянието между тях. През 2024 година се появи нова надежда в борбата с невродегенеративните заболявания. Учени разработиха революционно лекарство, което показа обещаващи резултати в поправянето на мозъчни увреждания и възстановяването на когнитивните функции. Това лекарство действа, като стимулира растежа и регенерацията на невроните, градивните елементи на мозъка. Резултатите от проучванията бяха посрещнати като пробив в лечението на невродегенеративни заболявания. Изкуственият интелект достигна нова повратна точка през 2024 година с разработването на робот, оборудван с невиждани досега способности за учене и решаване на проблеми. Този робот, наречен Атина, е проектиран да се учи самостоятелно, без пряка човешка намеса. Атина е способна да анализира данни, да идентифицира модели и да взема решения самостоятелно. Способността на Атина да се учи и да решава проблеми самостоятелно повдига фасцинантна въпроси за потенциала на изкуствения интелект и неговото влияние върху нашето бъдеще. Тъмната материя, невидима и мистериозна субстанция, която съставлява около 85% от общата маса на Вселената, отдавна озадачава астрономите и физиците. През 2024 година учените направиха пробив в картографирането на разпределението на тъмната материя във Вселената. Използвайки нов космически телескоп с невиждана мощност, учените успяха да създадат триизмерна карта на космическата мрежа, структурата на Вселената в голям мащаб. В
това видео разгледахме забележителни научни открития, всяко от които по-вълнуващо от предишното. Но сред всички тези невероятни открития, едно се откроява. Такова, което има потенциала да промени фундаментално разбирането ни за света и нашето място във Вселената. Откритието номер 1 през 2024 година е потвърждението за съществуването на извънземен живот. Международен екип от учени обяви откриването на неоспорими доказателства за съществуването на микробен живот на Енцелад, ледената луна, обикаляща около Сатурн. 2024 година беше изключителна година за науката, изпълнена с революционни открития, които разшириха границите на познанието ни. Тези невероятни открития са свидетелство за човешката гениалност и не жажда да разгадаме на Вселената. Като гледаме към бъдещето, едно е ясно. На науката не е било толкова обещано и вълнуващо. Имаме търпение да видим какво очаква. Благодаря ви, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да го споделите. Останете с нас за още невероятни открития от света на науката. Заедно можем да изследваме чудесата на Вселената и отвъд. До скоро!